Първата гореща вълна в Гърция това лято вече взе жертви. Шестима туристи са загинали, след като са се отправили на поход в средиземноморската страна при температури от около 40 градуса по Целзий. Горещините леко намаляха, но все още остават доста над 30 градуса в повечето части на страната, като климатът се усеща значително по-топъл. Министерството на здравеопазването на Гърция предупреждава посетителите да не подценяват топлото време. Хората трябва да разберат, че изменението на климата се случва и че трябва да бъдат много внимателни. Имали сме случаи на чуждестранни пътници, които са губили живота си в Гърция. Те губят живота си, защото са подценили явлението. Никой не бива да подценява това явление. Високите температури ще бъдат все по-чести, така че хората трябва да вземат това предвид и да не поемат излишни рискове. Експертите предупреждават, че дейностите на открито, като пешеходни преходи, колоездене или посещение на археологически обекти, могат да бъдат опасни при екстремни горещини. Те може да са особено опасни за възрастните хора, тъй като те са по-склонни да получат топлинен удар. Учените казват, че случващото се в Гърция е предупреждение за другите държави. Объркването и лошото вземане на решения са някои от рисковете, съпътстващи горещината според експертите. Те добавят, че повечето чужденци подценяват горещините, като вземат леки предпазни мерки. Идвайки от Англия, е хубаво да има горещо време. Никога не се оплаквам от хубавото време. Пия много вода. Ако вземете нормални предпазни мерки, всичко ще е наред. Очевидно е, че колкото по-възрастни сте, толкова повече трябва да внимавате. Ранната гореща вълна изненада посетителите и гръцките власти. Правителството сега предупреждава хората да бъдат изключително внимателни и да се информират за прогнозите за температурата преди да тръгнат на поход. Същевременно в сътрудничество с гръцките телекомуникационни компании се обмисля инсталирането на специално приложение на мобилните телефони, което да позволи геолокация на използващите туристическите пътеки. Тъй като всяко лято температурите в Гърция се покачват, експертите препоръчват на туристите да коригират графиците си, за да гарантират, че почивката им няма да им изиграе лоша шега.